Така, Part 2 by Digital Underground and VFTI видео. Поправте се, пак ще спира. Ми спряха. Рейс ще мине бата покрай тях. Рейс ще мине, между тях правят заслон на рейси. Това е баскетболен термин. Така. Малко им дай аванта, че много настигаш. А не, то виж рейс. Така ще правят летящ. Гледам. Явно ще от втора летящия. Тръгнаха. Летящ от втора. Васко издърпва напред. Издърпва мъничко. Има камион. Замина уискито. Мисля, че към 130 нещата почва да не могат да намерят своето развитие. Айде след малко пак.